Здравейте! Много пъти от вчера насам ми задават въпроса, ти няма ли да идваш в Асеновград? Защото някакви цигани, примерно някакви българи, станало нещо мазало пред болницата. Много добре знаете, че за доброто и за хората, които са по-беззащитни, винаги ги бих помогнал. Пътувам за Асеновград, на 30 км преди Асеновградца. Нека, който иска да заповяда и ще направя какво трябва. Смисъл, една птичка пролет не прави, затова очаквам да ме подкрепите. Какво да ме подкрепите, няма да гласувате за мен, ама мисълта ми да се време. Ако ще ги бим, ще ги бим, ако ще ги бим, ще ги бим, ако ще става нещо, се разбираме, за тях ще се разбираме. Не е казано, че трябва да ги бим на 100%. Не, че те, защото те започнали първи, трябва да е чамарва. Ще стане по-лошо. Ние не сме някакви вандали. Чакам в Асеновград. Да срещнем, ще говорим. И мисля, че бой ще оправя работата. Защото както ние ще ударим, те и те ще ударят и ще ударят някой от по-беззащитните. И ще стане по-голяма била. Затова казвам, който иска да дойде на центъра там, дето се събират в момента по това нататък, да се разберем. Аз не отивам в Асеновград да се бия, да се правя на мъж и да избием комплекси, както повечето правят. Отивам да се стиснат ръцете всичките и да се разберат, който трябва да издият ваша мъж, ще ги издия. Дано не съм аз. Ако имате нещо да предложите, да кажете, което ще е в полза с това нещо, което ви говоря, да го направим. Чакам в Асеновград. След малко съм там.